бе изцапан с червило. Виолетово. Тогава, невръстни хлапачки, ние се разхилихме неудържимо, когато забелязахме този белег за щастие, който той бе пропуснал. Може би се разхилихме и от лек свян, защото този мъж излъчваше стръв за авантюра, която въздействаше и на нас. Може би също така малко поревнувахме от тайната обожателка на мъжа, която бе отсветила дните му във виолетово с цялата искреност и всеотдайност на своя плам. Всъщност това червилено петно бе отсветило не само панталона на мъжа, но и целия град, който тогава сякаш бе по-топъл, по-слънчев, пълен с повече чешити, които по-своему бяха щастливи. Те седяха в градинките и разговаряха за миналото и бъдещето си, ходеха си на гости, уважаваха се с коняк, винце или дори шампанско, гледаха слънцето в очите, отваряха всичките си сетива за цветовете на града. А цветовете бяха топли – оранжеви, керамидени, виолетови, розови, червилени наистина. И дори студените като че ли се претопяваха в една топла гама, сякаш ги гледаш през фотографски филтър. Дали хората бяха щастливи, дали безгрижни, дали имаше повече работа или повече свободни жени, не зная, но цветето, което вместо в бутониера на ревера на мъжа светеше на попчелъка му, ни развеселяваше. След това обаче музата на мъжа разбра за петното върху честа и панталона му и светът се промени. Помътня, като старо огледало. С това дойде и залезът на светлите, ярки, весели, червилени дни. Животът подхвърля този черен гологан и по други места, но явно и там жените с червило не бяха любопитни към него. Съдбата пожела да го сритат на пътя не тънки топчета, а плоски плътни дамски подметки, в които той отново се влюби, но вече не посмя да си го признае. По-късно си призна, но не настоя да получи своето. Светлият мъж се бе променил и не ухажваше червилени устни по кафенетата, а срамежливо тракаше по клавиатурата, говорейки с пръсти с красивите жени от своето настояще, опитвайки се да забрави онези от своето минало. Интернет го гмурна в бързата слава и бързата забрава. Той мина през това пътешествие с подготовка да преплава Атлантика, а неговият съд прекоси разстояние колкото Босфора. Мъжът смяташе, че интернет може да е до живот, но не се оказа така. Връзката с виртуалното бе като при всеки брак. Започваше бурно и в самозабрава, а после искаше ежедневни тягостни грижи без признание. Накрая, край застаряващото му его, остана само онази жена, не ползваща червило и с дебели ниски подметки. Следи от нея по тялото той нямаше никакви. Свързваше ги платонична афера, която поддържаше единствено той. Сега мъжът с цветето на купчелъка е озлобял. Той няма работа, няма и жени, които да изпълнят изцяло свободното му време с целувки, с или без червило. Мъжът върви и дори не тънаника. Устните му са засъхнали от тютюн и липса на целувки, лицето му е със сив оттенък, малко оранжево останало в погледа му, в крайчето на дъгата на ириса, и когато се усмихва, се слива с устните му и отново топлината превзема света. Виолетовото вече е на изчерпване, но поне земните цветове са останали, първичните. Какво стана с града, питам се, взирайки се в панталоните на минувачите, чакайки някой от тях да набъвне или да види червил, скрито между топчета. Но сега всички ходят с ципове. Затворили са ги също, както топлите цветове на дните си. Аз вървя и макар вече не невръстна хлапачка, се закачам с походка, поглед, мирис и това, което виждам, не е тъга. Тъжни са френските песни и хубавите стихотворения. Това е сивота и напрежение, което има цвета и остротата на графит. Неговата зъбеста и ръбеста структура. Насочвам поглед към следващия черен купчелък без роза. Погледите на хората са някъде дълбоко в тях. Няма топли тонове, няма оранжево, розово, виолетово. Жените с червило намаляха и са на изчезване. Давам последна невидима целувка на този град. Това не е вече моят град, казват милиони хора по света. Навярно всички по свои причини. Казаха ми, че всичко това е защото тогава съм била млада. И това е възможно, но едва ли.